Днес ще си говорим за съдовете за смет. Община Казанлък закупи за нуждите на общинското предприятие 1120 контейнера тип ракла, за да може да подобрим още повече сметосъбирането и сметоизвозването. Аз съм доволна и щастлива, че към днешна дата мога да заявя, че вече сметосъбирането и сметоизвозването в община Казанлък е на много високо ниво. По този повод искам да поздравя всички мои колеги, шофьори, началници, сметосъбирачи, администрация, които дадаха всичко от себе си, за да направим един много добър екип, чието резултати да видим днес. Та за контейнерите. Това са новите контейнери, те са тип ракла. Сега ще ви демонстрирам защо точно се спряхме на този вид контейнер. Защото той е с двоен капак. Ето така гражданина може да отвори контейнера, като не е нужно да отваря целия капак, а да отвори само малкото капаче, съвсем внимателно да се изхвърли буклука и отново да го пусне. По този начин ще възпрепятстваме оставения капак отворен и така няма да влизат животни, надявам се и хора, които злоупотребяват с наредбите на общината. Още повече е по-хигиенично и по-удобно за работа. Освен това, ще видите един стикер, който сме залепили на тези нови контейнери. Тук е указано какво не бива да бъде изхвърлено в контейнера. Защо? Ако в този контейнер се изхвърли биологичен отпадък, растителен отпадък, то огнива. В своето първо съдържание той е много тежък и ние като отидем на претоварна станция, общината съответно плаща на то. Това са едни пари, които бих казала, че са похабени. Не бива да се слага строителен отпадък. Защо? Защото по този начин се чупят новите камиони. Към момента ние се радваме на много нова техника и ако в един такъв контейнер се сложи строителен отпадък, вътре самите гребла се чупят, а този дефект вече означава страшно много пари за ремонт. Освен това, контейнерите са пластмасови и когато се сложат на повдигача и от сметосъбирачите биват дигани, този контейнер се чупи, пука се, изкривява се и той става неизползваем. И ред, разбира се, други указания. Така и моята молба към гражданите е, за да ни е хубаво на всички, за да ни е спретнато, за да ни е чистичко и подредено, нека да спазваме всичките наредби, да спазваме някаква прилична дисциплина на сметоизхвърляне, а от нас е сметоизвозването.